Вече 9 години пустее терена на бившия завод Петър Краминчев в Русе. Общински съветници са получили множество сигнали от граждани, че мястото се е превърнало в змиярник и развъдник на комари през лятото. Проблема вече е поставен на вниманието на общинска администрация. Общинският съвет е само този орган, който може да сигнализира на база на сигналите на гражданите към общинска администрация, която да вземе съответните мерки, да се изпълняват изискванията на наредбите и законовите нормативи. Хората искат района да се облагороди, тъй като за тях е очевидно, че имота пустее и не се строи нищо. То на никой не ми е приятно. Аз като съм среден апартамент и като погледна от всички стаи през прозореца, виждам само една гора, един трап. Гора. Там се събират сигурно комари. Ами лятото е... без комарник не можеш. И искаме да се облагороди този район, както там, така и тука. А през лятото какво е? През лятото е нещо страшно. През лятото е нещо страшно, змиярник. За съжаление. Че змиярник е там и нямам думи. Развъдник ли е за комари? На всичко е развъдник. Ма разбира се, че е развъдник. Имота е частен и е задължение на собственика да го поддържа в добър вид, според наредба на Общинския съвет. Едно добро начинание, което за жалост не се осъществи по причини, които са известни явно на собственика на този терен, но в края на краища потърпивши с гражданите на Русе и в частност хората оздравят и тези, които са в близост до този район. След сигнала от общината са поели ангажимент за издаване на предписание на собственика за почистване на запустелия терен.